Che bella cosa, stego giornem sosa, ma un copio perce, hai den a pod nosa. Говори, бай, братър! 100% натъртен! Ей, оперен тутманик, ко се разпял, бе? Надуби главата, бе, чао, гаджио! Ей, здравей, бай, братър! Имаш страхотен лук, слух. Но това е класика, ти явно си слушал други мои песни от по-ранния ми период. Но готин си, много си готин, бе! Ей! И ти си готин, кът пипилянка на Припек! А? Аз гледам винаги да има атмосфера, да бъде приятно, мир да има, храна, за която много-много благодарим. Бай, брадър! О, Таня, какво правиш тук, бе? Пак ли се така вихариш в кухнята? Так тук едно път пъдече по-провансалски и така малко с заливка от маточене. А ти вече да пи на себе си, бе, човек. Ти нищо не оставаш ли да свършим. Ти си шеф Танев. It's amazing! Ако обичаш, Киче, пусни са малко, че трябва да сутирам тук. Значи, искам нещо да ти помага, бе. Киче, готово, бе. Готово, нарязано е. Нарязано е. Хайде, почивай, почивай, хайде. Ти стара ли, бе, да реш? Що човек от тебе, ето тук, едно кафе не може човек си свари, бе. Готово ти е кафенцето, Киче. Ай, текс! Forever! Дай поне една чушка тук да ръпнем. Извиня, ако обичаш точно тази чушка не. Защо тази чушка? Защото тя ми трябва. You crazy! You see that stupid status! Ей, ей, чушкопеци! Спирам тоя манджа скандал, че имам една мисийка за вас, индришета. Слушам те, бай, брадър, каквото качка. Мисийката е следната. Който от вас, арпаджици, първи ми сготви по-хуба манджа, го убедявам публично за кухненски робот на куптора ми и мой личен готвач. Мисия, почнят! Това готово, е... свърши. Това е новихански лобстър. I'm saying that's not fair play! Бай, брадър, тоя натегач се беше приготвил, предварително го беше направил. Бай, брадър, къде да поднеса? Къде да поднеса блюдото? Какво е това? Благодаря ти, Иво. Алче, хубаво мирише. После ще ми направиш ли масажче? Добре, следор. Може да се подмажеш, нали, на бай, брадър, натегач такъв, нали ти? Ти сега си, what you gonna do, Ходиш я да и правиш масаж, окей? Ама ти направо присоли манджата. Баба Кичи се изложи. Баба ли ма нарече? Трето разреден фолкът е такъв. Когато се изявявал само в кухнята, аз съм била в Сизър Палас. И какво си правила в Сизър Палас? Ръбала си чушки. You are total щета, total idiot. Да. Окей? Окей. Hello, goodbye, Ашкосом. Кутке, да спираш да ми млещиш на чужди езици. Understood ли ма? Орфей, часля и ще изплющя у Фейсбука. А така, само аз ще готвя. Това е това отношение, защото няма, не го е по-специално. Добре, защо? Аз за една чушка ти човека убиваш. Всичко ще мине, отивай да почиваш. Защо ти човека убиваш за една чушка, не те? Ама, каква ще става на кичка? Ех, малко луки влезе в окото, ще и мине. Айде, ела, моето момиче, малко да те масажирам. Ке бела кожа, да го мушнем соса, малко да го дръснем, после ще те кръснем. И тази чушка, аз по теб ще хлъзна. После в басейна сладко-сладко ще те плъзна. Бай, брадър, какво стана сега, че аз пак нищо не разбрах?